Председателството на Съвета на Европейския съюз приключи. Министър Лиляна Павлова се готви за нов пост, който да отговаря за връзките с Китай. Премиерът все още участва в срещи, посветени на интеграцията на Западните Балкани, приоритетът на България, който обаче не се превърна в европейски такъв. У нас социалното недоволство се покачва. Ясно беше видяно покрай протестите на майките на деца с увреждания, драмите около болниците, бягствата от арести и затвори, смъртния случай на служител във фирма, собственост на заместник-министър от ВМРО и различните дразги сред патриотите. Трябва ли управляващите да сменят рязко режима си на управление? Политолозите Борис Поп Иванов и Димитър Ганев със студиото. Добре дошли и на два нови. Здравейте. Добре заварили. Започнем първо с основното, тъй като вие и като свърши един етап, се питаме, има ли опасност за управлението? Има ли нещо, което да представлява сериозен проблем пред управляващата коалиция и да предполага преформатирането на това управление? Кой да започне? В последната година и половина европейското председателство беше възприемано като съобразен рубикон за властта. Тоест, оттам нататък следват предсрочни избори или проформатиране и така нататък. Вече сме накрая, т.е. не накрая, ми вече сме извън председателството. И както виждаме, сериозни условия за предсрочни парламентарни избори не се очертават на този етап. Всяка една дългосрочна прогноза е в способностите на хора с свръхестествени такива способности и врачки, така че аз не се наемам от тяхно име да говоря. Но така иначе в рамките на този трети мандат Борисов поде една много ясна политическа линия, свързана с външната политика. Разбира се, Европейското председателство беше кулминацията на тази политическа линия. Проблемите и предизвикателствата предстоят. Какво имам предвид? До голяма степен тази политическа линия е изчерпана с края на председателството на Съвета на Европейския съюз. Защо е изчерпана линията или е изчерпана? По една много проста причина виждате, че основните опоненти на властта, като Корнелия Нинова и Румен Радев, например, които остро критикуват властта, те критикуват властта основно по вътрешно-политически теми. Основната опасност в момента за властта и персонално за министър-председателя и за основната управляваща партия е да изглеждат далеч от вътрешните проблеми. В този смисъл, ако този сюжет, ако тази политическа линия продължи, това ще започне да създава още по-силно социално напрежение, което несъмнено в тази година, година и половина нарасна. В този смисъл за Борисов е огромно предизвикателство в рамките на новия политически сезон, имам предвид от септември месец най-вече, да търси нова политическа линия, но този път да бъде с подчертана вътрешна тематика. Тоест да се върне от дома, точно както така, се казва. Защото някак си изглежда така, все едно решихме всички проблеми на Западните Балкани, обаче по-малко вече обръщаме внимание на вътрешните, което неминуемо може да се създава. Защото ние решихме ли проблемите на Западните Балкани не. И доколко хората разбраха, че не, подобно. Казах го метафорично, разбира се. Аз мисля, че вярвате за това го подчертах. Тези проблеми не могат да бъдат решени. Дори от нас, с огромното умение, което разполага министър-председателя, включително и в това му качество на паралелен външен министър. Външен министър, даже не в сянка, в слънце, ако можем по този начин да го характеризираме. Големият въпрос, който стоеше тук пред всички наблюдатели, пред всички политици, и до сега той няма голямо решение, има ли живот след 30 юни 2018 година. Защото Европейското председателство не беше просто някакъв тип рубикон, това беше последната бариера в начертаването на тактики, стратегии, планове на всички политически участници в България. Всички оправдаваха своето поведение или критикуваха другите с хоризонт края на Европредседателството и никой не смееше да отива толкова далеч, като да твърди какви неща смята да прави отвъд него. А това отвъд него идва и то са най-малкото нещо поне, което е сигурно на този етап. Това са два избора през следващата година, европейски и местни. И пренарежданията са нещо задължително, защото кампанията не е един месец. Кампанията продължава поне една година, следователно тя вече трябва да започва. И това съответно е голямата задача, как в този вакуум, който се получва, това е политически вакуум. В момента правителството няма нито един мотив, с който да обоснове своята легитимност пред избирателите. Да каже, ние управляваме в името на. Защо? Защото вече го няма председателството. Вече няма в името на какво да се обосноват. Защо трябва да се преглъщат скандалите? Защо трябва да се преглъщат противоречията между отделните коалиционни партньори? Защо трябва да се смета за нормално различните скръцени, взаимни обвинения, които съществуват между тях? Това нещо трябваше да бъде преодолявано в името на голямата национална цел. В момента голяма национална цел няма, макар че вече инерцията е много силна.
и тази голяма национална цел се трансформира в малки национални цели, които са отново външно-политически. Той сюжет, който в момента опитват да изградят, но не много успешно. Това е сюжетът с България и лично премиера Борисов, спасители на Европа от мигрантите, т.е. за такива, които затварят границите на Европейския съюз, като някаква цел, която да отговаря на двете важни условия. Да бъде европейски приемлива, ние се грижим за границите на Европа и сме лоялни партньори, и да бъде национално приемлива, няма опасност за нас тук в рамките на границите на България. Той сюжет в момента се опитва да изградят, но срещу него има много мощен контрасюжет, че напротив, именно това правителство, именно този премиер, работят против нашите национални интереси, като са тайно или явно склонни да приемат разбиранията на германския канцлер, че мигрантите и беженците трябва да бъдат връщани в исконната държава, т.е. в България. Това ли ще бъде основното предизвикателство обаче пред Борисов в следващите месеци и това ли е, което може по някакъв начин да предизвика предсрочни избори или поне разклащане на управляващата коалиция? Мигрантите. Не, основното предизвикателство е новата политическа линия или сюжет, за който говорим. Каква ще бъде тя и дали ще бъде достатъчно устойчива и даваща легитимност на това правителство да устои. Вие изграждате политическа линия и сюжет на базата на това, което зависи от нас. Но сега, има и теми, които не зависят от нас, виждам, като мигрантите, например. Да, аз съм съгласен, че мигрантите може да бъде подобна тема, но при нулев мигрантски натиск на този етап към страната, нали, се съмнявам, че тази тема е с много сериозен потенциал. Мигрантски натиск вече не е от Турция. Изток, той идва от Запад, че идва. Той от Европа ще идва. Вече връщането на мигрантите. Не тия, които ще дойдат от Не мисля, че тук просто в следващите 1-2 месеца това ще бъде основната тема, така или иначе. Но за сметка на това виждам, че правителството се опитва да напипа нови теми или поне тества подобни теми, които могат да бъдат заредени с сюжет. Давам два примера. По никакъв начин не смятам, че съм изчерпателен в това. Но първо административната реформа, която се движи от няколко месеца и второто нещо... От предишния мандат? Не, от сегашния основно, нали, когато Томислав Дончев по инициативата. Дори имахме заявки, че през септември месец част от услугите ще минат вече в дигитален формат. И второто нещо, което забелязвам, че в последните няколко дни се пуска като определен вариант, е демографската политика. Въпросът е, че и двете теми имат един много сериозен проблем. Не могат да се покажат резултати бързо. За демографската политика това са неща с много дългосрочни тенденции. Защото, вижте, първите два успешни сюжета на Борисов, имам предвид повишената активност на Министерството на вътрешните работи в първия мандат и в последствие строенето на инфраструктурни обекти, са неща, които виждаш от днес за утре, буквално. Дали е заловен някой престъпник или не, или пък дали е започнат да се строи някакъв инфраструктурен обект. И сега ще има повече разяснения за това, че е нужно време и че хората трябва да възприемат нещата в рамките на няколко години, а не да ги приемат като нещо, което трябва веднага да се случи. Така че ще има подобни предавания и анализи, които ще помагат на хората да разберат, че това не са резултати, които могат да бъдат видими утре. Въпросът обаче дали това ще бъде достатъчно наистина и дали е застрахован Борисов от някакви външни трусове, както и ще са минали без смени в кабинет. То според мен наистина основните трусове, които могат да го очакват на този етап, са външни. А не толкова вътрешни, защото фактически, колкото и често пъти да чуваме, че хората не се интересуват от външната политика, че ги интересува живота тук и сега, истината е, че външната политика умее да се качва на главата на вътрешната и да предопределя контекста, в който се развиват нещата у нас. В този смисъл, обоснована беше идеята на Борисов, излизайки извън страната, понеже той е почти постоянно извън страната, и вече категорично отказвайки да се намесва в почти всякакви вътрешно-политически въпроси, освен когато трябва някой твърде тежък скандал да се опитва да разреши. По този начин той се поставя над българския политически процес, над българските обществени тенденции, с идеята, че други трябва да ги разрешават, а той е неприкосновен за това, което се случва отдолу. Въпросът е, че то, както може да бъде работещо, така и става силно зависимо от две ситуации. Едната е, която в международен план и която се променя твърде бързо, и другата е от способността, умението на правителството и на администрацията да удържат едни тенденции на недоволство, които се тъпат от доста време насам. Могат ли да бъдат удържани обаче тези социални проблеми и напрежения с персонални смени в кабинета? Ще знаем, че това е най-работещо. Това са временни решения, но тия временни решения могат да продължават дълго. Нали? Най-постоянното нещо, както знаем в България, това са временните трудности. С подобни персонални промени може да се издействат седмици, месеци и прочее. Аз говоря за друго. Това, което в момента очертавам, това ви представлява оцеляване.
Това и представлява една дълга, може да продължи до края на мандата, ако щете, агония. А въпросът е да се измисли положителна тенденция, която да покаже, че правителството държи инициативата в българската политика. Нещо, което повтарям, нито правителството, нито опозиционните сили на този етап показват. Ние сме в безвремие. Юли 2018 година е безвремие, в което не се вижда каква ще бъде посоката, която ще се вземе, и всеки реагира, грубо казвам, на поведението на своя опонент, а не като автор, субект на собствени идеи. Без време, ако се хванем за това, и изказвам съм господин Попиванов. Господин Ганев, кажете, вие има ли нещо, което се подава отдолу обаче? Някаква алтернатива? Някой друг, към когото да се погледне и да се потърси решение на това безвремие? В думите на доцент Попиванов няма как да не се съгласим с тях за тези големи политически тенденции, които са по-дълбоки. Въпросът е, че нашия политически елит решава своите проблеми изключително конюнктурно и ситуационно, на базата на политическия момент. Ако някой си мисли, че в България някой политически лидер, бил то отляво, отдясно, отгоре, отдолу, има някаква стратегия и някакво позициониране месеци, години наред, от сега много го разочаровам, че той дълбоко греши. Просто няма подобно мислене. Колкото до тези гасене на пожари, както можем да ги наречем, или ситуационно решаване на проблеми с персонални смени, недвусмислено края на европредседателството беше момента, в който можеше да се предприеме някакво по-сериозно преструктуриране в Министерски съвет. Никой не си е мислил, че по време на председателството ще има сериозни рукади, въпреки че имаше такива, но те бяха по-скоро там около Министерството на здравеопазването, скандалите и така нататък. Но смяната в кабинета отпушва социално напрежение. Несъмнено такива социални напрежения има в определени ресори. Въпросът е, че министерство, ето че там не се стигна до смяна. Не само. Въпросът е, че странна ситуация. Инициативата на БСП за вот на недоверие в темата за сигурността, според мен, до голяма степен парира, поне в рамките на следващите 1-2 месеца, някакви по-сериозни рукади в кабинета. Имайте предвид. Как ги парира? Само днес видяхме възрастна жена, която тя да си получава пенсията с пистолет. Също някои такива репортажа. Мислите ли, че БСП са гласували не си представят, вод на недоверие, може да бъде спрямо недоволство? Сектора по сигурността генерира социална напрежение. В това няма никакво. Сектора по сигурността генерира основна несигурност. Несигурност, да. Сега, когато БСП внесе вод на недоверие, нали не си представяте, че министър-председателят ще поиска оставката на вътрешния министър някои дни след това? Нали? Това няма никаква политическа логика в това. Имайте предвид, че в края на годината ще има преструктуриране на Министерски съвет, така иначе, заради факта, че министъра на Европейското председателство Лиляна Павлова няма повече да взема този пост, защото той е изчерпано съдържание. Имам предвид края на годината, защото трябва да изчакваме австрийско председателство, с което сме в тройка. Да, ти получи, случая, ти получи нова задача, давам между ви, другото. Китай, по принцип, китайците доста по-бавно работят от това, което ние сме свикнали да наблюдаваме. Така че да не бързаме с тези задачи. Ние не разбрахме, китайците приеха ли създаването на подобен център? У нас ви казвам, само предложихме. За това ви казвам. Китайците работят по-бавно. Ние да направим така позиция, пък дали те приемат или не, това не ни интересува. В случая, вижте този календар, който може да наредим. Едни персонални промени в кабинета в новия политически сезон, дали ще бъдат есента или края на годината, няма кой знае какво значение, което неминуемо ще даде тласък и някакъв кредит на доверие на този кабинет, конюнктурен, който ще отпуши напрежение, който ще ни заведе до предизборната кампания, неофициалната, която неминуемо ще започне още през февруари-март за европейски избори края на май месец 2019 година. А в момента, в който свършат европейските избори 2019 година, започваме кампания за местните избори в края на октомври 2019 година. Това ще прогнозя, че със сигурност към края на тази година ще имаме персонални промени. Не виждам основание да нямаме. В кои сектори трябва да погледнем обаче? Ако за момента можем да кажем, че така вътрешния министър очевидно е бил спасен от БСП, нещо, което беше коментирано и в пленарната зала. И в пленарната зала, че този вот на недоверие всъщност е вот на доверие към сектора. Вот на доверие към сектора. На нивото на някаква парламентарна конюнктура, може би, но на нивото на това, което се случва, защото наистина аз не мога да си представя, че на някъде на друго място би могло не министър. Цялото ръководство на едно министерство да стои при бягащи затворници, обикалящи страната и така нататък. Това са нелепи неща. Това са абсурдни. Те са просто извън всякакво разбиране за държава. Каквото и да било,
където и да било. Но... да не забравяме, че все пак те са в ресора и на кандидата за президент Цецка Цачева, така че там вече е трудно, нали? Не можеш да сменяш пак толкова на широко, чак и вътрешен министър, и министър на правосъдието. Това е ресурс, който се разполага, като вие ресурс, който се разполага, и общо линии се простиват според тази черга, както премиера, така и сигурните фигури в ГЕРБ. Освен това, вече ГЕРБ достатъчно време е на власт, за да може да формира така определени центрове на влияние, определени баланси на силите между фигурите, които са в самата ГЕРБ. И всяка промяна крие рискове от разбалансиране, от съответно от проблеми, защото не всичко е въпрос на еднолична воля, всичко е въпрос и на периметри и на действие, както вече в една феодализирана структура се получава много често. Иначе, ясно е, че в такива ситуации, именно тези сектори, които са в социалната сфера, в широкия смисъл, те в най-голяма степен провокират не просто напрежение, провокират и отчаяние, както се вижда много пъти. Вашата прогноза обаче за персонални смени ще има ли такива? Значи, моята прогноза е, че това не би имало особено значение. Докато не се промени политиката, според мен абсолютно все едно, кой ще бъде министър в дадените министерства. Доколко стабилни ще бъдат обаче коалиционният партньор, Обединените патриоти? Виждаме до момента, в който има нови избори. До тогава ще бъдат стабилни. Тоест, до година евентуално май. При Обединените патриоти има едно вече очевидно разбирателство между трите формации. Това разбирателство е, че те са против всеки срещу останалите двама по всички теми, с изключение на остапазването на правителството. Тоест, това е единствената цел да са заедно, да, е управлението. Единствената. Вече по всички линии са против. Значи, то допреди няколко месеца те имаха помежду си проблеми. Тоест, взаимно се критикуваха, взаимно спорваха свои решения. Вече и това отпада. Те вече просто са си оставили всеки пистата, своята писта и не коментира и не пречи много на пистите на другите. Всеки от тях вече очевидно се оглежда за партньори в други пространства политически, т.е. търси си свои бъдещи ниши за политическо позициониране. Тоест, той е формат обединено патриотичния, вече е разединен до степен на липса на перспектива за някакво оцеляване. Не знам дали това е добра новина за българския национализъм, но във всеки случай там наистина, не знам дали за цялото правителство и цялото мнозинство, но конкретно за този младши партньор, продължаването на този мандат е въпрос на оцеляване и на нищо повече от това. Полезно ли обаче за ГЕРБ това, че коалиционният партньор така гледа собствения интерес, от време на време има скандали? Общо взето някой казва, че ще завърши по същия начин като реформаторския блок и като всички останали ще се разцепят, ще търсят собствени пътища за развитие, но по това, което ги обединява, както вече казахте, е общия интерес. Вижте, лидерите на Обединени патриоти все пак са опитни политически лица, вече някои от тях над десетилетия в българската политика. Смятам, че те са достатъчно опитни да се дават сметка за следното. В момента няма конфигурация, в която Обединени патриоти да бъдат по-добре представени във властта от тази, която имат в момента налична. Какво имам предвид? Двама от лидерите на трите формации, които съставляват Обединени патриоти, са вице-премиери, единият министър на отбраната. Обединени патриоти държат ключа към управляващото мнозинство, налагат теми в дневния ред, без всяко съмнение. И тук резонният въпрос, който трябва да поставим, е каква по-удобна конфигурация ще попаднат Обединени патриоти при евентуални предсрочни парламентарни избори. Оставете, че електоралните данни и на изследователски център Тренд на други агенции показват, че няма да има съществено разместване структурно в Народното събрание при едни следващи избори. Ако се явят обаче страна, като Обединени патриоти, а не бъдат разцепени. Така, и тук продължаваме в този анализ, в този контекст. Красимир Каракачанов 2011 година се яви на президентските избори като кандидат за президент. Помните ли колко гласа спечели? Не. 30 000. 2016 година същото лице, Красимир Каракачанов, се яви на президентски избори. Помните ли колко гласа спечели? 20 пъти повече. Близо 600 000. 20 пъти повече. И това не е защото Красимир Каракачанов се е променил на външен вид по някакъв начин или е станал различен политик. Още малко се промени. Още малко, но в същата посока, да. В случая, това, което е отговор на въпроса, е, че зад него застана една платформа, която се оказа много пъти по-успешна от платформите и на Атака, и на ВМРО, и на НФСБ по-отделно. Ако тази конфигурация по някакъв начин се промени, това е неминуемо крах за тях.
Вижте в реформаторския блок какво стана. Реформаторския блок влезе с 300 000 души в парламента 2014 година. Разцепиха се и 2017 година имаха 3 субекта по 100 000 и нито един нямаше парламентарно представителство. Обединени патриоти и лидерите на Обединени патриоти добре си дават сметка за тази ситуация. И аз не виждам основание сега в момента, колкото и Валерий Симеонов да има свои инициативи, те да не са подкрепени от Каракачанов или Сидоров или обратното и така нататък. Това няма никакво значение. Имайте предвид, че тези три партии са родени от антисистемността. Те са антисистемни по характер. В момента, в който антисистемността се сблъска с властта, защото те се сблъска с властта. Да, питам, какво означава антисистемна партия, но няма да го направя, защото не само се опитинява. Това е прекия път до политическия фалит. И в случая всяка една инициатива и на Каракачанов, и на Сидоров, и на Симеонов е с цел да покажат, че те все пак имат някакво мнение, имат някакво лице, имат някаква идентичност, защото представете си пък, ако го нямаше Валери Симеонов в този кабинет, как щяха да изглеждат Обединени патриоти? Те щяха да изглеждат като един абсолютно послушен партньор на ГЕРБ, който ги подкрепя във всяка една тяхна инициатива. Оценявате Волен Сидеров, да не забравяме все пак, че той министерство кресло не е взел, така че неговото оцеляване на този етап изглежда доста реалистично. Сидоров също търси свои теми, които да му дават лице идентичност, отива в Крим и обявява Крим за руски, нали? Това пак е някаква идентичност от страна на Сидоров, който да защити, нали? За разлика от останалите, които размиха доста първоначалните си обещания. Има ли алтернатива? Това се опитвам да разбера от началото на разговора. Виждаме ли нещо ново, което да се задава отзад? Майя отзад. Манолова и Слави Трифон. Не знам отзад или отпред, откъде точно трябва да се появи. Отдолу, доколко... Добре, отдолу. Ми, да. Дали е отдолу? Ами не. Защото... Вече практиката, в която алтернативите не се представят като идващи отдолу, а всъщност това са алтернативи, които са достатъчно добре свързани с политически елит десетилетия навед и с бизнес елита и с всичко останало. И всъщност оказват част от това статукво, срещу което се борят и в името на което хората ги избиват. Това нещо вече се е случило достатъчно бой пъти. Не е изключено пак да се случи. И не казвам, че няма да бъде достатъчно ефективно, но поне тенденцията през последните години показва, че всеки следващ подобен проект зад кулисен е все по-скъп и все по-неефективен. Излиза много на тези, които го правят и резултатността не е твърде висока. Разбира се, че има възможност и най-вероятно нещо такова ще се случи, защото усещането за изчерпване на конкретната политическа ситуация на управлението и така нататък е доста високо. Разбира се, че изкърбяването на самите възможни потенциални алтернативи не е никак малко. Те твърде вече дълго биват спрягани и впрягани в най-различни конфигурации, взаимни коалиции, ниши, програми и така нататък. И това също им създава голяма риск пред тях и така опасенията, които всеки от тях има, че няма да успее да се просеят достатъчно добре, също са като някакъв тип спирачка. Аз не се наемам да твърдя дали било Слави Трифонов, било Майя Манолова или така нататък, ще се опитат да предприемат нещо. Но ако се опитат... Аз не вярвам това да бъде решението на проблемите на българската политика. Вижте, аз пак като че ли ще обърна малко технологично въпроса. Предстоят ни европейски избори и местни избори. Европейските избори са избор на твърдите ядра. Тоест, европейските избори са сбиване на партиите, на техните структури и на техните ядра. Такъв тип вълна, каквато вероятно господин Трифонов, ако влезе един ден в политиката, ще цели да направи, нали, антистатукво срещу цялата система и така нататък, такъв тип вълна се ражда най-вече на парламентарни избори, защото все пак избирателната активност е по-висока, залога е по-висок и действително може да се вдигне подобна вълна, на която той да се качи. Европейските избори не са такива избори. В този смисъл, дори и господин Трифонов да направи подобна инициатива и да нареди някаква листа, с която да кандидатства на... Това няма да е скоро, това казвате. Или не, вижте, дори да бъде на европейските избори, това няма да е вълната, която всички очакваме. Това е големи виси, защото пък иначе, ако не го направи, това ще бъдат поредните пропуснати избори, както последните парламентарни бяха след референдума. И президентските също. Да, и това нещо винаги е голяма риска, че нищо не правиш и хората лека по лека започва да решава, че нямаш... Освен това, сега трябва да имам предвид нещо много важно. Господин Трифонов е изключително успешен, доказано успешен шоумен.
така с 20 години на екран, грубо казвам, всички говорим повече от 20 години, 29 да. Години на екран. Действително културен феномен. И в момента, в който ние разсъждаваме за него като евентуален субект, който ще направи партия, нали, трябва да имаме предвид, че днес разсъждаваме за него все пак като телевизионен водещ, а утре той ще трябва да влезе в пряк партиен сблъсък, да стане един от тях, един от тези, които той сега в момента се опитва да се дистанцира. Това е нова политическа ситуация. Ще ви дам пример. Госпожа Кунева, европейски политик на годината, еврокомисар, просто беше... Да. Авторитета на авторитетите беше 2010-2011 година. Просто направи партия и може да видите електоралните данни, случай, данните за нейното доверие. Просто от в момента, в който се е прибрал в България, е влязъл в пряката партийна битка на края 13-та година на парламентарните избори. Друг пример. Тя не успя да влезе в парламента. Борисов, например. Той беше главен секретар на МВР, се изключително висок сега, рейтинг. Борисов атакуваше всяка една следваща позиция от своя институционална такава. Случай на Слави Трифонов не е такъв. Не е такъв, той е според вас. Не, той беше главен секретар, беше кмет на столица, че тогава. Добре, говорим към финална разговора, за няма как да не обърне внимание на сблъсъка между. Аз не знам всъщност между кого и кого. Между президента Радев и премиера Борисов или между президента Радев и Цветан Цветанов. Нямам представа, но при всички положения от страна на ГЕРБ това се приема като доста голяма обида и провокира големи емоции. Защо? Можем ли да си обясним? Да, очевидно, защото те не могат да понесат самата мисъл, че някой може да не е съгласен с тях и да не бъде солидарен с тях. Значи призивите, които ГЕРБ постоянно отправят към президента Радев, да не се държи като полюс в политическия живот, да търси националното съгласие. Те са някакси призви лишени от нормална политическа логика, защото те разбират националното съгласие като това всеки да бъде съгласен с Бойко Борисов и с ГЕРБ. В този смисъл този тип несъгласие, този тип разменени критики не водят до обичайния резултат, когато президент ги провежда, а именно до намаляване на доверието в президента, просто защото в случая до такава степен е изместен целият политически процес, е концентриран целият политически живот на България в партията мандатоносител в управляваща партия ГЕРБ, че наличието на критичен контрапункт се оказва търсен от хората, одобряван от хората и полезно в крайна сметка за запазването на така демократичните устои на българската държава. Повече полезен ли е този сблъсък за ГЕРБ, Костадин Ганев, между президентската институция и Дондуков едно, или по-скоро то наистина се разчита като сериозна заплаха и така реакциите на ГЕРБ понякога объркват? Ето не е само за ГЕРБ. Според мен за всяко управление, много силна опозиция, която не съмнява в момента е БСП, и съответно друг полюс като президента Радев, който очевидно силно критично настроен към властта, държат властта в по-добра форма. Така че аз винаги съм бил радетел на това, както да има силно управление, така да има силна опозиция, защото това винаги мобилизира. Колкото до президента Радев, според мен, те предизвикателства пред него те първо предстоят. На първо място, нали, в крайна сметка, той няма как цял мандат. Единствената му линия на поведение да бъде остра критика към настоящото управление. Дали това се е изчерпало вече или тепърва ще се изчерпва, нали? Това е отделен въпрос, но така иначе трябва да се търси нали, все пак нови линии там на поведение, нови политически линии, което е само по себе си предизвикателство, защото ние не сме го виждали в друга ситуация. Освен това, те първа трябва да се изяснят следващите години отношенията с Социалистическата партия, така че предизвикателството предаване в предстоят те първа. Добре, благодаря ви на двамата за този разговор. Разбрах, че за момента прогнозите ви не виждат предсрочни избори или поне към днешна дата. Благодаря още веднъж за този разговор. Борис Попиванов и Димитър Ганев на гости в студио. Това бяха и темите ни днес. Хубава вечер.